БСП ще върне мандата на президента Румен Радев във вторник, другата седмица. Това заявиха депутати от левицата след заседание на Националния съвет. Как ще се промени политическата картина у нас в следващите месеци и готови ли са партиите за избори 2-1? Ще коментираме сега в студиото заедно с новата генерация политолози Марая Цветкова и Атанас Радев. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Да започнем с това решение вчера от Националния съвет на БСП да върнат мандата на 7 септември. Трябваше ли да задържат повече мандата? Те всъщност бяха заявили, че между 10 и 15 септември тогава ще върнат мандата. Трябваше ли да го задържат с оглед на актуализацията на бюджета? Ами според мен нямаше нужда да го задържат толкова много време. Видяха се, че можем да направят нали, съответно извънредно заседание на бюджетната комисия, така че тези промени да бъдат направени и евентуално да мине някаква актуализация на бюджета. Така или иначе със сигурност не очакваме сериозни дебати по темата и ще бъде някакво предизборно надцакване на партиите, така че нямаше нужда да се протаква допълнително този мандат с оглед и на президентските избори. Можем ли наистина да говорим за начало на предизборна кампания? Очевидно няма да имаме трети. Ами, ние фактически сме в начало на предизборна кампания, тъй като виждаме, че и третия мандат няма да се реализира, което беше очакване с извършването на мандата на БСП. И в този случай виждаме и вчера изявленията, които направи Корнелия Нинова и останалите партии за това, че трябва да бъдат актуализирани пенсиите и така нататък. Това, което седи основно в предизборните платформи на няколко партии. Всъщност гледаме в 12 без 5 да направим тези важни реформи, имайки предвид, че задаващата се икономическа криза, която ще повлияе изключително много на страната и дали са необходими точно тези средства да бъдат изразходени точно в този момент? Да, належащ е въпроса за пенсиите, но дали е в момента удачно в тази ситуация да се прави преструктуриране точно на този сектор? Ще стигне ли времето на парламента да направи актуализацията на бюджета? Видяхме, че и предложението на БСП за съкращаването на сроковете, именно за гласуванията, не бяха приети от депутатите. Ами това е много пипкава тема и според мен ще видим сега на предстоящото заседание на къде ще избият нещата, но така или иначе от една страна не е добре да се приемат толкова бързо такива промени, от друга страна ако не се приеме бюджетната актуализация и се наложат някакви допълнителни харчове от страна на следващия служебен кабинет, то харчовете остават изцяло по преценка на самия служебен кабинет, което е проблем, защото според мен актуализацията на бюджет следва да бъде легитимирана именно от Народното събрание. Това е нали, закона за бюджет е един от основните. И тук трябва да направим една бележка според мен, че ние очакваме от парламента да се държи като парламент и да работи като такъв, но ние всъщност ние не го виждаме като такъв в 45-то и в 46-то народно събрание фактически. Тъй като партиите самите не могат да сформират едно мнозинство, което да вземе някакви управленски решения и да ви кажа честно, според мен тази актуализация по-скоро, както казах и в самото начало, е някакъв предизборен дебат, начало на предизборната кампания за нов парламент. Казвате, че партиите не могат да сформират мнозинство. Какво обаче не можаха да си поделят, за да имаме работещ кабинет? Ами, вижте, този популизъм, който така до известна степен активизира политически неактивните хора и вкараха в парламента партията на Слави Трифонов, всъщност показва точно това, че популизма, освен да активизира до известна степен хората, той няма политическа диалогичност на тези популистки партии в лицето на Има такъв народ, тъй като самата партия задава много сериозни заявки за промяна и така нататък, но виждаме, че хората залагат на нещо друго, имайки предвид доверието и подкрепата към служебния кабинет, тъй като служебния кабинет изразява според мен тази подкрепа и тази сигурна промяна, ако може да я наречем такава, тъй като от 30 години и Марая, мисля, че ще се съгласи. Мисля, че това не е началото на прехода, където са силно конфронтирани партиите. Имаме силна поляризация, което в момента мисля, че започва да се наблюдава, тъй като партиите не могат да сключат
едно коалиционно споразумение да съставят управляващо мнозинство в рамките на 6 месеца, нали? За да не съвпаднат с президентските избори. Ако това е приемем като хипотеза, че би било възможно. Липсата наистина на такава коалиция, споразумение, декларирани намерения, нали, които могат да обединят дарени политически формации да гласуват в конкретни няколко посоки. Това за кого работеше в позитив и за кого работеше в негатив? Ами в негатив за българската демокрация, тъй като се очаква нашият парламент, макар и фрагментиран, да успее да си свърши работата, защото тези хора са изпратени за това, за да говорят помежду си и да правят политики. Може би работи в полза на служебния кабинет на Румен Радев, който сега ще трябва да определи самата дата на парламентарните избори и решението от вчерашния колектив, от вчера на колективния орган на БСП да върне мандата на 7-ми, всъщност го поставя в една такава ситуация, в която той има свободата да избере дали да изтегли изборите по-рано в края на последните две седмици на октомври, дали да го направи на 7 ноември или пък да ги направи 2-1. И тук решението му трябва да бъде държавническо, като за мен не е най-добрият вариант да се правят избори 2-1, колкото и удобно да звучи за гражданите и колкото по-лесно да бъде изпълнението. И самият президент Румен Радев заяви, че не е съгласен с това да се правят избори 2-1. Защо според вас? Ами, защото до момента не сме виждали нещо подобно и президента според мен се опасява от тази гледна точка дали общественото недоверие към партиите, защото виждаме, че партиите не могат да произведат кабинети, да сформират управляващо мнозинство. Продължавам да седя на тази теза, то това е видимо. И в този случай до известна степен това може да рефлектира върху неговия избор, тъй като и безпелационно той е дуаена, имайки предвид като кандидатура, и това до известна степен би го дискредитирало като президент, като начало на президентския му мандат. И в този смисъл, мисля, че президента Радев, ако отдели двата избора, мисля си, че няма да има толкова висока избирателна активност, което до известна степен можем да предположим, защото президентските избори с мажоритарния си характер имат така по-висока избирателна активност и биха могли да я повишат, но това са хипотези, които те първа предстои да видим, защото обстановката е доста динамична. Смесването на кампаниите ли би било по-скоро негативно за президента? Ами, от една страна да, и от друга страна, може би за самите партии би било по-лесно. Но въпросът е в съзнанието на гражданите как стои въпросът, защото голяма част от тях биха могли просто да мислят синкретично по отношение на тези избори и да гласуват анблок и да не правят разлика между функциите на парламента и функциите на президента, което е голям проблем предвид това, че започват все повече хора да говорят за президентска република. И за мен това е изключителен проблем. Тоест за мен разделението на изборите с разлика от две седмици би било един горе-долу адекватен вариант. Предвид това, че институционалната логика предвижда да мандатите на самите институции да не започват и да не приключват в едно и също време. Вие как гледате на тази идея за президентска република, която приема, ако споменах? Със сигурност съм твърдо против, защото това означава на практика цялата власт да бъде ситуирана в ръцете на един човек. И за мен е важно хората да разберат, че този човек може да не бъде техния любим президент, може да бъде някой съвсем друг, който те не харесват и чието възгледи не изповядват. Но по света се случва това нещо. Имаме доста такива световни големи лидери, които са президенти и имат президентска република. Какво трябва да се промени, ако можем идейно да говорим в тази посока? Ами, важно е хората да знаят, че значи и сега е труден самия диалог между институциите, но ако президентът е от една партия, а самото мнозинство в парламента от друга, биха могли да се блокират и работата на институциите и всякакви възможности за диалог. От друга страна, ако президентът и парламентарното мнозинство са от една партия,
водим, вървим към някакво единовластие на една партия, което пак не е най-добрият демократичен вариант в условията, в които се намира България. Ще ухая на диктатура. Господин Радев, вие какво мислите за идеята за президентска република и какво би се променило, ако имаме промяна на модел? Аз съм съгласен с това, което каза и госпожа Цветкова, защото президентската република, за българския случай, ако трябва да бъдем точни, президента е силен с ролята си да говори. И президента Радев в този случай, издигнат от опозицията, той направи точно това. Издигна тезите и, как да кажа, и идеите на опозицията. И в този случай имахме, как да ви кажа, някакъв до известна степен баланс, имайки предвид на политическите идеи, ако трябва да бъдем точни, където имаме управляващо мнозинство на ГЕРБ, нали, и президента в ролята му на опозиция. И в този случай българският държавен глава играе ролята си на арбитър, тъй като той не случайно е държавен глава. Той няма никаква съдържателна власт в себе си, освен това, нали, в ситуация на криза да назначава служебен кабинет. И това виждаме, че в случая, каквото е в момента, настоящото време, имайки предвид кризата, президента Радев успява и, как да кажа, играе ролята на лидер. И с това одобрение от над 60% доказва именно точно това. Аз не мисля, че защото партиите не могат да се разберат, хайде сега дайте да сменим модела и да си имаме един президент, който да си избираме. Но в случая да вземем, да си уточним и да разберем този модел, който имаме от 30 години, тъй като за 30 години нали, те първа се осъзнават тактиките и така, движенията около Конституцията, защото това се случва в едни устойчиви демокрации. В България ние 30-40 години правим едни радикални промени, което според мен не е удачно. Виждате ли опонент, който може да се противопостави на Румен Радев на президентските избори? Все още не сме видяли номинациите на всички партии, но видяхме и подкрепа към Румен Радев и от страна на Има такъв народ, и от страна на БСП. Има ли такъв опонент? Към момента не се вижда нещо подобно. Грешка е на партиите, на другите партии, че те не заявяват и не посочват своята кандидатура към този момент, тъй като избора за президент е важен и хората трябва да се информират добре. Идеята е дясното пространство да може да издигне такъв президент или няколко кандидатури за президент, които да удовлетворят онази част от гражданите, които пък не харесват Румен Радев. Тоест, за мен битката за президента може и да не изглежда толкова предначертана, каквато е към този момент. Стига, разбира се, от ГЕРБ и от СДС и Демократична България да извадят силни разпознаваеми кандидати, които могат да спечелят общественото доверие. Защо според вас наистина не ги показват за сега? Защото в момента се занимават с парламентарната криза и отделно на това виждаме как, например, лидера на ГЕРБ вече прави кампания. Хората си мислят, че той прави кампания за президентските избори, но всъщност прави кампания и за парламентарните. И това е важно това му трупа много важни точки от гледна точка на това, че останалите партии нищо не правят, нищо не заявяват. И тяхната кампания минава през тези несъстоятелни пленарни заседания. Какво по-различно може да предложат партиите при следващите трети предсрочни избори? Какво по-различно могат да предложат на гласоподавателите изобщо, на гражданите? Популярна стана метафората политическа детска градина и мисля, че вече сме минали първа и втора група, вече за трета. Да стигнем до момента, в който вече партиите ще изработят коалиционно споразумение, което е ясно разписано, с ясни приоритети и да следва тази политическа програма. И да стигнем на момента, в който вече партиите ще седнат на масата и ще се разберат за личностите, тъй като стана популярно, нали, че кой искал постове и така нататък, но в случая това сме го коментирали, че как да кажа,
членовете на Министерски съвет, кандидатите за членове, по-точно на Министерски съвет, всъщност, те отъждествяват именно тези политики. В едни, нали, западни държави виждаме, че когато имаме коалиция на две или три партии, лидерите на самите партии влизат в това правителство, за да, именно за да носят политическата отговорност. А в момента ние виждаме тотална политическа безотговорност, колкото и клиширано да звучи. Това е просто безспорен факт. В тази връзка смятате ли, че има такъв народ, ще промени своето поведение? Чухме от лидерът на партията Слави Трифонов, че при следващите трети избори в крайна сметка и може би на всяка цена трябва да има редовен кабинет. Смятате ли, че те по някакъв начин ще променят своята позиция именно за това нещо, за съставянето на кабинет? Ами те трябва да я променят поради проста причина, че дори на едни следващи избори ГЕРБ да е първа политическа сила, на ГЕРБ също ще им трябват някой коалиционен партньор. Ако има такъв народ, се държат отново по същия начин, а ГЕРБ отново бъде в изолация, отново спира и стопира тази партия възможността за съставяне на каквото и да е правителство. И в този ред на мисли от има такъв народ следва да се научат общо взето как се прави демокрация. Защото това, което те правят, е счупване на партийната система, която е в ущърб на всички, и на всички партии. Защото вече и самите кандидати са изморени, на всеки му е писнал да бъде в кампания, но по този начин се изхабява легитимността на тези представители в нашия парламент. После, нали, се чудиме защо ни е толкова нисък рейтинга на парламента, защо никой не вярва в българските институции. На тези трети избори следва да седнат, да се разберат. Може да се направят широки коалиции, може от ГЕРБ да се направят отстъпки и така нататък. В името на това да съхраним това, което имаме, да не отиваме още по-назад. Възможна ли наистина версия, в която при следващия парламент ГЕРБ се коалират с следващата голяма партия, в случая да предположим, че има такъв народ? Според мен да, защото и двете се обявяват за десни формации. От има такъв народ винаги могат да се извинят и да кажат съжаляваме, но ние опитахме с другите, нищо не стана. ГЕРБ показват някаква готовност за диалогичност, така че аз не виждам проблем в това евентуално да бъде съставено. Така или иначе, при такова поведение на има такъв народ, възможността за направата на правителство, което да има по-дълъг живот от 3 месеца, я няма. Не изглежда ли по-възможен вариант за подкрепата и може би някакво споразумение между ГЕРБ и Демократична България, например? Напълно възможно, тъй като и двете са горе-долу в позициониране в дясния политически спектър, но тук вече опираме... А тук вече може да присъединим и БСП, например? Или невъзможен казал, вариант? Че е невъзможен вариант, тъй като тази така теория за голяма коалиция ГЕРБ и БСП, това е напълно невъзможно, тъй като и двете партии са така опоненти на политическия спектър. Но ако приемем факта, че имаме сериозна криза или нещо подобно, да има някакъв исторически компромис, което мен тотално не ме навява на тези мисли, тъй като ние не виждаме такъв компромис между по-малките партии, за да излъчат, нали, мнозинство, да се борят срещу ГЕРБ. И това анти-ГЕРБ лепило нещо не издържа. Което... И другото, което е Демократична България, не може да преглътне и БСП и ГЕРБ в една и съща конфигурация. В смисъл, за Демократична България и ГЕРБ и БСП са компромисни и много сложно е да обясниш на техния електорат защо трябва и следва да се направи такава коалиция. Мария Цветкова и Атанас Радев, новата генерация политолози с коментари около това, което се случва на политическата сцена или арена, не знам как би го наречем вече.